Мъж загина при катастрофа на пътя Банско-Гоце Делчев. Около 14.40 часа днес е получен сигнал за пътно-транспортно происшествие на път 219 в района на разклона за село Елешница, община Разлог. По първоначална информация на завой от пътното платно, лек автомобил, който се е движил в посока Гоце Делчев, се удря в мантинелата, завърта се и се блъска в товарен автомобил, движещ се в посока град Банско. В резултат на инцидента е загинал мъж, който е пътувал в лек автомобил. Движението в района беше затворено и в двете посоки.